Да, първо коментарите за мача. Еми, аз и на ваше казах. Заслужена победа за нашия отбор. И мисля, че играхме добре. Имаше малко напрежение, но всичко е добре, когато завърши добре. Какво ви мотивира най-много за да играете добре днес? Срещата с феновете, глобите от страна на ръководството или пък доверието към спортно-технически щат? Смятам, че стадионите, които от Локо София не предразполагаха да играем в футбол. Да, но след това на Герена отново загубиха. Загубиха. Как да ви кажа? Има ли това в футбола? Готови сте се от този успех да дигнете глави и да тръгнем отбора пак нагоре? Еми, дай Боже, всички се надяваме нали, това да стане. Ето днеска пак ни се е контузен това, но бъде на важни футболисти. Тогава всичко да е наред и се надявам нали, да почнем да печелим и се върнем там, където ни е място. Боби, какво мислиш за това, че Боте в пореден матч завършва с човек по-малко? Ти също си известен с това, че доста често си изкарваш картони. Това трябва да питате съдията сега. Аз не мога да отговоря на този въпрос. Да, но в смисъл не мислиш, че Ботев трябва да коригира нещо в игровото си поведение, защото не може нали, всеки път съдиите да са отговорни само за това нещо. Еми да, ама ако беше станало гол пред тази ситуация, при завършване 2 на 2. Смяташ при Бобан, къде го спря? Ако мине вкара гол, какво правим? 2 на 2 свърши мача. Ще кажем, защо Бобан не натружи от картон. Така е, всичко е добре, когато завърши добре. Какво да ви кажа повече? А смяташ ли, че днес съдийството повлия на мача, от Литик също имаха претенции? И не искам да коментирам съдията, нали, но какво толкова да е повлиял? Имаше на картон, нали, за техния не видях добре ситуацията, но мисля, че няма щом така отсъдил, така е преценил. Може ли да кажем, че с играта си днес застанахте зад треньора Станимир Стоилов и как приемате това, че той получи доверие от собственика Цветан Василев? По-спокойно ли след това решение? Еми, нали, пак трябва да питате на късна... Добре, твоето мнение, ти си футболист на Ботев? Еми, щом ръководството е преценило, че той... Виждате какви мачове направихме и в Лига Европа, и в началото нормално да има спад на формата на... Нали, и да се получават такива работи. Лошото е, че станаха три поредни мача без победа и това повлия както на треньорите, така и на нас.